Истината е, че без Джон Атанасов нямаше да имаме TikTok. Някои от вас може би ще се зачудят какво е това. Ами, и аз не съм го виждала. Ако колата ви е автоматик, благодарете на този човек. Здравейте, здравейте, здравейте! Знаете ли, че българите не сме измислили само киселото мляко? Днес ще ви разкажа за 10 невероятни български изобретатели, които буквално промениха света. Стягайте коланите, защото това ще е едно епично пътешествие във времето. Доктор Стамен Григоров. Представете си един млад български учен в Женева, който през 1905 година се взира с часове в микроскопа. И знаете ли какво открива? Бактерията, която прави киселото мляко. Но това не е всичко. Григоров открива също и бактерия, която се бори с туберкулозата. Фън факт! Знаете ли, че японците страшно много обичат българското кисело мляко, затова имат йогурт кръстен България. Георги Наджаков. През 1937 година един български физик прави нещо невероятно. Открива фотоелектретното състояние. Окей, звучи сложно, но почакайте да видите за какво служи. Това откритие е в основата на принтера. Да, онази машина, която спасява студенти, ученици и държавни служители. Също така LCD екраните. Здравей телефон, както и електретните микрофони, които ползваме в смартфоните. Доктор Иван Митев. Представете си, че сте лекар през 1950 година и се опитвате да чуете сърцето на бебе, което още не се е родило. Невъзможно! Не и за доктор Митев. Той открива шестия сърдечен тон. Това откритие помага за създаването на първия фетален монитор в света. Фетален, не фатален. Освен това, шестият сърдечен тон е метод за следене на бебешкото сърце и революционна техника в детската кардиология. Професор Димитър Чернев. През 1960 година, когато компютрите бяха големи колкото стая, професор Чернев създава първата магнетофонна касета. Някои от вас може би ще се зачудят какво е това. Ами, и аз не съм го виждала. Но баща ми е казал, че на това едно време са се слушали страхотни парчета. Браво на професор Чернев за усилията му да успее да смали цяла стая в едно малко правъгълниче. Лъчезар Цветанов. През 2002 един буден български студент решава да помогне на незрящите да четат. Той създава говореща книга за слепи, която преобразува текста в говор и дава независимост на хиляди хора. Асен Йорданов. Време е да излетим високо с българския Леонардо да Винчи на авиацията. Още от малък той има изключителен интерес към механиката. На 16 годишна възраст извършва първия полет с планер в България – безмоторен самолет, който изработва сам. Едва на 19 той става основоположник на авиацията в България. Той е част от създаването на първия пътнически самолет Douglas III. Едно от интересните му изобретения е въздушната възглавница. Така че спокойно можем да кажем, че Асен Йорданов е спасил милиони хора. Асен Йорданов е създател и на още много други изобретения. Едно от тях е телефонният секретар. Знаехте ли това? Румен Антонов. Ако колата ви е автоматик, благодарете на този човек. Да, този велик българин е човекът, който е изобретил автоматичната скоростна кутия. Чао, ръчка! Но и ръчната скоростна кутия си има своите предимства. Поне така казва тати. В момента неговото изобретение се използва от Сузуки, Рено, Хонда и Тойота. Петър Петров. Годината е 1968. Светът още седи и гледа часовници с стрелки и се чуди колко е часът. И тогава един българин решава, че е време за промяна. Запознайте се с Петър Петров, българинът, който казва чао на стрелките и здравей на бъдещето. Представете си, Петров седи в лабораторията си в Illinois Toolworks и си мисли: защо да си тормозя мозъка, за да разбера колко е часа? Джон Атанасов. През 1939 година един професор с българска кръв променя технологичния свят завинаги. Той създава първия компютър, но ето и няколко факта за него, които може и да не знаете. ABC, или името на първия компютър, е използвал 280 електронни лампи. За съпоставка, модерният процесор има милиарди транзистори. Можел е да реши 29 уравнение с 29 неизвестни. Днес не е много, но за онова време е било вау. Използваме барабани от хартия за памет. Нещо като праисторическо USB. Истината е, че без Джон Атанасов нямаше да имаме TikTok. Браво бе, Джон Атанасов! Иван Странски. И не на последно място, човекът, който обясни как растат кристалите. Негови открития са теория на кристалния растеж, молекулярна теория на твърдите тела и основи на модерната кристалография.
И това бяха само 10 от невероятните български изобретатели. Не забравяйте, че ако се абонирате и цъкнете камбанката, можете да бъдете следващия голям български откривател. От мен чао и ни напишете в коментарите дали искате втора част на тази поредица. Днес ще ви разкажа за 10 невероятни. Това е, защото гледах една реакция на Мъци с Слави Клашер. Там Слави Клашер беше участвал в черешката на тортата с племеницата на този Георги Наджаков. Гледаш ли? Окей, звучи сложно, но почакайте да види за какво... да види. Това откритие помага за създаването на първия фетален монитор в света. Фатален, добре. Не фатален. Аре, сега ще се изложа тук. Енче, знам какво е касета и съм виждала касета. Верно ли? Да, аз, моите приятели от Supreme Records, аз съм нон-стоп при тях и те продават касети. И аз съм ги виждала. В смисъл, не съм ги пипала да ги разгледам, но съм виждала как изглежда едно такова. Шаут-аут на Есен Йорданов. Let him cook. Това даже не го разбрах. Неговите открития са теория за кристалния растеж. Неговите открития са теория за кристализация. Теория за кристалния растеж. Окей, това е много близо. Така, от начало. Теория на растежа на кристал. Основи на на кристалографията. Теория на кристалния растеж, молекулярна теория на твърдите тела и онова основи на модерната кристалография. Ай сега го кажа пред камерата. Неговите открития са теория на там кристалите. Неговите открития са теория на кристалния растеж, молекулярна теория на твърдите тела. С тия с този молекулярен растеж няма такова нищо, стига. Ще го разбием малко. Ако не, ще го събираш така на отделни части. Така. Неговите открития са теория на кристалния растеж, молекулярна теория на твърдите тела и основи на модерната кристалография. Бориш ли ми го? И сега един път по-бавно. В момента неговото изобретение се използва от Сузука Виста.